да чуеш тази вечер в този ден какво прави Исус за тебе. Ражда се заради тебе, чуваш ли ме? Живее свят живот заради тебе. Умира и възкръсва заради тебе. Неговото име, в Неговото име се случват тия чудеса и знамения. Благословено да бъде името Ти, Боже, святи. Дете роди се във Вифлеем, живя достойно в Назарет, кръв пролива в Ерусалим. Това света е Спасител. Чуйте какво може Господ сега. Слепи проглеждат, хвалят Го. Орят, славят Го. Коци прохождат из Го. Кой ли е то? Това е моят славен Бог. Роди се в ясла заради теб, разпънат на кръст заради мен. Повярвай в Него, човече, ще ти спасе. Исус Христос от Назарет. Роди се в ясла заради теб, възкръснал от смърт заради теб. Повярвай в Него, човече, ще си спасен. Исус Христос от Назарет. И всичко обича възове души на Бога. Ражда се на земята заради тебе. Живее свят и достоен живот заради тебе. Умира и възкръсва заради тебе. За да имаш живот, за да имаш ти живот, за да имаш ти благословение, за да домът ти, семейството ти да бъде благословено. Дете роди се във Вифлеем. Знаеш ли кой е това дете? Живя достойно в Назарет, кръв пролива в Ерусалим. За света е Спасител. Те ми говорят, славят Го. Слепи проглеждат, издигат Го. Коци прохождат, прославят Го. Кой ли е това? Това е моя славен Бог. Роди се в ясла заради теб, разпънат на кръст заради мен. Повярвай в Него, човече, ще си спасен. Исус
само заради тебе се ражда. Умира само заради тебе. Възкръсва само заради тебе. Искам да ти кажа нещо, братко и сестро. Че сега е времето човек да предаде сърцето си на Бога. Знам, че ще дойде време, когато застанем пред смъртния си одар и ще се сетим за това. Затова нека днес да бъде благоприятното време за теб и твоя дом. Господ Бог да ви благославя. Амин.